Слава на Христа! Така исках да можем да запишем получението, защото може и да ви го оставим след това. Да. И не само за вас, ами и за други хора да послужи. Днеска с техниката е добре, че може да... Да оставяме спомените си. Да оставяме спомените, да. Как запечатаме. Да, значи започнахме с Йоан 14 глава. Значи първо да кажа благодаря на Бога за това скъпоценно семейство тук, за Орхани съпругата му, за тази покана, която имаме да дойдем да послушим, и благодаря на Бога за вас, за дето сте дошли да чуете Божието Слово. Ние ви благодарим на вас. И сега ще почна да чета от Йоан 14 глава, от първи стих. Да не се смущава сърцето ви, казва Исус. Вие вярвате в Бога, вярвайте и в мене. Да не се смущава сърцето ви. В дома на отца ми има много обиталища. Ако не беше така, аз щях да ви кажа, защото отивам да ви приготвя място. Той говори на своите ученици. И им казва, че в дома на отец, говори за небесата, има много обиталища, много жилища. И казва, аз отивам да ви приготвя място, къде да живеете. Така. Трети стих. И като отида, виждате, че всъщност на небесата, където живее Бог Отец, там на небесата има много жилища, много обиталища. Тоест, когато човек почине на тази земя, дето казват починал и го погребват, Бог е приготвил жилища. Обаче за кои? Които вярват в Бога, вярват и в мене, казва Исус. И казва, аз като отида, ще ви приготвя място. Като отида и ви приготвя място, пак ще дойда и ще ви взема при себе си, така че където съм аз, да бъдете и вие. Значи, той обещава да приготви място за всеки един от нас, за да може един ден, където е той, да можем да бъдем и ние. Вие знаете, че той при 2000 години някъде умря, погребаха го, възкръсна от смъртта, възнесе се на небесата, и сега в момента е там. Обаче обеща отново да дойде. Второто пришествие се нарича. Това предстои. Христос отново да се върне на земята и да вземе своите си. Онези, които вярват в Него. И след това, това се нарича първото възкресение. Има и второ възкресение, възкресение на мъртвите, т.е. мъртвите ще възкръснат, ще оживеят и след това ще се явят на съд пред Бога. И всеки ще отговаря за делата си. Така че има възкресяване на мъртвите, има и вечен съд. И след това всеки отива по предназначение, според, както казва, делата, които е вършил. И казва, вие знаете на къде отивам и пътя знаете. Той казва, вие знаете къде отивам и пътя знаете. Казва на учениците си. Тома обаче, както го наричат Тома неверни, Тома му каза, Господи, не знаят къде отиваш. А как да знаем пътя? Това каза, нито знаем къде отиваш, нито знаем пътя, по който отиваш. И по кой път ние да отидем. А той къде отива? Той казва, аз отивам при отца. При небесния баща, при небесния отец. На небесата отива, нали? Това е мястото, където отива. Обаче те казват, къде отиваш, не знаем. И не знаем пътя, по който ние да отидем.
Шести стих е много важен. Исус му казва: аз съм пътят, истината и живота. Никой не идва при Отца, освен чрез мене. Значи, тук той показва ясно, че от Отец е дошъл и при Отец отива. От Бога е дошъл и при Бога отива на небесата. Нали? И целта е всички ние един ден да отидем при Бога. Обаче казва, никой не може да дойде при Отец, при Бог. Никой не може да дойде при Него, освен чрез мене. И започва и казва: аз съм пътят. Не казва: аз съм един от пътищата. Казва: аз съм пътят. После казва: аз съм истината. Истината е Той. И след това казва: аз съм животът. Значи се оказва, че животът е личност. Животът е Христос. И всеки, който иска да има вечен живот, трябва да дойде при Него, трябва да го приеме Него, защото Той е животът. Той казва: аз съм пътя, аз съм истината, аз съм живота. Никой не идва при Отца, освен чрез мен. Ако бяхте познали мене, бихте познали и Отца ми. От сега го познавате и сте го видели. Той казва: ако мене познавате, познавате Бога. Така, но Христос тук ясно им заявява, като казва, че чрез Него те могат да наследят спасение. И това е посланието, което Той е оставил и в книгата Деяния на апостолите, 4 глава, 12 стих. Апостол Петър казва: няма друго име, което да е дадено между човеците, чрез което да се спасим. Днес има много учения, много религии, много различни видове вяра. Както има и много различни видове пари. Има истински пари, има фалшиви пари. Има различни видове пари, има много видове фалшификати. По същия начин във вярата има истински път, има и пътища, които не водят към живота. И Библията ни казва, че няма друго име, което да е дадено между хората, чрез което име ние да можем да наследим вечен живот и спасение, освен името на Исус. Каква е причината за това? Причината е, че още от началото на Библията, когато човек чете книгата Битие, книгата Битие означава начало, всъщност. Още в началото, когато Адам и Ева се грешават пред Бога, Бог обещава, че неговото семе, семето на жената, т.е. семето на жената, което е Христос, ще струши главата на змията, която е Сатана. Забележете, той казва семето на жената, не казва семето на мъжа. Казва семето на жената, това е в Битие 3 глава 15 стих.
Бог обещава, че семето на жената ще струши главата на дявола, на Сатана, на змията. Защо семето на жената? Защото Христос се роди от жена, от девица, Мария. Обаче неговия баща не е бил Йосиф. Защото тя се е намерила бременна, не празна, както казва Библията, преди те още да са имали взаимоотношения помежду си, тя е забременяла чрез Святия Дух. Така че бащата на Исус не е Йосиф, а е Бог. Майката е Мария. И казва, семето на жената ще струши главата на Сатана. И оттам насетне в целия Стар Завет цялата Библия пророкува за личността на Христос, Божия помазаник, който има да дойде да струши главата на змията. И преди около 2000 години той се ражда на земята. Ражда се не като другите хора, защото, както казва Библията, не от мъжка поход, не от плътска поход, а се ражда от Бога. И когато се ражда, той живее един живот свят и чист в продължение на 30 години, до момента, до който отива при река Йордан да приеме водно кръщение от Йоан Кръстител. И когато приема водното кръщение при река Йордан и се моли, излиза от водата и се моли, Святия Дух слиза върху него под формата на гълъб. Святия Дух слиза върху него. И в този момент Святия Дух, който е третото лице на Бога, изпълва Исус със силата и присъствието на Бога. От този момент нататъка Исус тръгва и започва да получава Божието Слово, Евангелието, започва да изцелява болните, да изгонва демони, да възкресява мъртвите. Защото Святия Дух е бил върху него. Силата на Бога върху него. Така. И когато се изтичат още 3 години и половина на служение, в което той помага на много хора да намерят истината, помага на много хора да бъдат изцелени, да бъдат освободени, възкресява дори мъртви. Накрая на 3 години и половина служение, той бива предаден на смърт. И когато бива предаден на смърт, увисва на кръста. Обаче това е било пророкувано в писанията, че той трябва да пострада и да умре за цялото човечество. Вие знаете много добре хората, че правят курбани, нали знаете? Правят курбани. Курбана се прави обикновено с агне. Това е образ на истинското агне. Библията се казва, че Христос е истинското Божие агне. Обаче е човек. И той е бил пренесен на жертва, в жертва на олтар. Обаче олтарът е всъщност кръста. На кръста той е бил пренесен в жертва и там се е проляла неговата кръв. Така че ние сме изкупени и спасени не чрез кръв от агнета, а с кръвта на Божието агне Исус Христос, която се е проляла за нашите грехове. И какъв е смисълът на всичко това? Понеже от Адам насетне човечеството е съгрешило пред Бога, и наказанието за греха е смърт, Бог е направил така, че като изпраща своят син, той да понесе нашето наказание, той да понесе нашата смърт, той да понесе нашия грях и да умре вместо нас. Никой друг, няма друг, нито религиозен водач, нито политически лидер,
Няма друг на тази земя, който да е дошъл с цел да умре. Той е дошъл с цел да умре. Ама не да умре за себе си, а да умре за нас. За тебе, за мене, за целия свят. Целта на неговото идване е да умре, за да можем ние да живеем вечно. Той понесе нашата смърт, за да можем ние да живеем вечно. Той понесе нашия грях, за да можем ние да бъдем простени, да бъдем оправдани и да станем праведни пред Бога. Това не става благодарение на това, че ние сме извършили много добри дела, благодарение на това, че ние сме се усъвършенствали. Нашето съвършенство, нашата прошка и праведност идва благодарение на Неговото дело на кръста, че Той предаде себе си на смърт, за да можем и ние да бъдем спасени. Така че Той е единственият, който не е умрял за себе си, не е умрял за своите си грехове, защото в Него грях не е имало. Той е умрял за нашите грехове. И 1 Коринтяни 5:21 се казва, че този, който не е знаел грях, Христос, заради нас беше направен грешен или беше направен грях на кръста, за да можем ние чрез него да бъдем оправдани и да станем Божията правда, Христа Исус. Това е размяната. Без жертва няма прощение. Без жертва няма изкупване, изкупление. Без жертва няма живот. Той понесе смъртта ни, за да можем ние да вземем Неговия живот и да живеем вечно. Затова е толкова необходимо, защото никой човек, който е живял или който ще живее на тази земя, не може сам да изкупи себе си, не може сам да спаси себе си, но всеки един се нуждае от Спасителят. И името Исус на гръцки и Йешуа на еврейски означава Спасителят. Единственият Спасител. Той дойде с цел да спаси човечеството. И затова Библията казва в Йоан 3 глава 16 стих, че Бог толкова обикна света, че даде своят единороден син, за да може всеки, който вярва в него, да не погине, но да има вечен живот. Виждате ли, всичко се дава по благодат. Безплатно, свободно, като дар от Бога, когато човек приеме неговия син с вяра. Така че Той умря за нас. Но не само Той умря за нас. Той е бил погребан и тялото му е било 3 дена в гроба. Тялото му е било 3 дена в гроб. И на третия ден Святия Дух слиза върху него. И на третия ден неговото тяло възкръсва от смъртта. И в продължение на 40 дни Той се е явявал на хората и е говорил за Божието царство. Той, който казва за себе си, аз съм възкресението и живота, в Йоан 11 глава 25 стих казва, аз съм възкресението и живота. Той, който е възкресението и живота, не е можел да остане мъртъв, защото Той е самия живот. Той е самото възкресение. И затова Той е трябвало да възкръсне. Той е възкръснал, Той е оживял от смъртта, Той е възкръснал и не само е възкръснал, но Той обещал и нас да ни възкреси от смъртта. А ако Той можа да възкръсне от смъртта, то Той може и нас да възкреси от смъртта. Така че ние имаме това обещание, че ще възкръснем, за да живеем вечно. И след това, след 40-тия ден, се е възнесъл на небесата и е седнал отдясно на Отца. И от тогава, в продължение на 2000 години, Той управлява и Той ходатайства за нас и ние чакаме момента, в който Той, както е обещал, ще се върне обратно на земята, за да спаси човечеството и да съди. И както казва в Марк 16 глава, казва, който идете и проповядвайте благовестието на всяка твар. Казва. Идете и проповядайте благовестието на всяка твар. Ето това, което прави в момента. Ние идваме да проповядваме благовестието, което е добрите новини на вас. И после казва, който повярва и се кръсти, ще бъде спасен. Който повярва,
и се кръсти, ще бъде спасен. После каза, който не повярва, ще бъде осъден. Вижте колко сериозно е това нещо. Това е посланието на живота, което носим и трябва да носим до всеки един човек. Защото без това послание хората не могат да наследят спасение. Ето както казва, Деяния на апостолите 4.12 ли беше? Деяния на апостолите 4.12. И чрез никой друг няма спасение. Има много добри хора, има много добри религиозни водачи, обаче чрез никой от тях няма спасение. И ние трябва да се обърнем към Спасителя, към спасителния път, както го четохме. Аз съм пътят, истината и живота. Никой не дохожда при Отца, освен чрез мене. И тук казва, чрез никой друг няма спасение. Защото няма под небето друго име, дадено или открито на човеците, чрез което трябва да се спасим. Ние се спасяваме чрез име. Ние се спасяваме чрез име. И това е името на Исус. Исус, но Той не е просто пророк. Той е пророк, но не е просто пророк. Освен че е пророк, Исус е Син на Бога. И който го приеме като Син на Бога, има вечен живот. Който има Сина, има вечен живот, казва Библията. Така че това е много важно. Той не само е Божият Син, Той е Господ. Защото се казва в Библията, че ако повярваш със сърцето си, че Бог го е възкресил от мъртвите и изповядаш с устата си, че Исус е Господ, ще се спасиш. Трябва да изповядаш, че Той е Господ, за да се спасиш. И освен това трябва да вярваш Евангелието и Евангелието, което е смъртта на Христос. Неговото погребение и Неговото възкресение. Защото има различни учения, както стана въпрос преди малко. Един вярва едно, друг вярва друго. Обаче Христос каза, небето и земята ще преминат. Но моите думи няма да преминат. И тези Негови думи са записани в Библията. Ето го, Новия Завет. Тук се съдържат Неговите думи. Небето и земята ще преминат. Че дойде време, когато казва Библията, че това небе ще се премахне като мръсна дрипа. И земята също. И ще има ново небе. И ще има нова земя, където ще царува правда. Значи небето ще премине, земята ще премине, обаче Неговите думи никога няма да преминат. Това са вечни думи. Така че ние можем да се обърнем към тях с вяра, да се облегнем на тях с вяра и да уповаваме и да вярваме на Христос, който е нашия живот. Той умря за нашите грехове и Той е възкъснал от смъртта и ни обеща вечен живот. Това е Неговото обещание. Живот вечен. За всеки един, който го приеме, вратата е отворена. Живееме във времето на Божията благодат, когато всеки, който призове името на Господа, ще се спаси, казва Библията. Всеки един. Няма значение кой какъв е. Просто да го приеме с вяра, да го приеме с отворено сърце, да го приеме с покаяно сърце. И при Бога има прошка. Бог обещава, греховете ви ще простя. И няма да ги помня вече. Няма друго такова обещание. Другите религии трябва да вършиш определени неща, определени процедури, определени ритуали и така нататък. При Христос трябва да дойдеш със сърцето си и със устата си и да кажеш, ето бе Господи, ето напред Тебе съм, грешник съм. Прости на мене грешника. Мий ме с Твоята свята кръв. И когато ти дойдеш с
отворено сърце и вяра при Него, Той ще ти прости всичките грехове и ще ти даде вечния живот. Разбира се, това не е краят, това е началото. Има още много. Тогава започва твоят истински живот. Истинският ти път започва от този момент нататък. Но това е началото, обаче изключително важно. Както за едно бебе, началото е раждането. Раждането се явява начало за бебето в този свят. Ние не можем да говорим за нероден Петко, защото той просто не е роден. И много хора казват, аз вярвам, обаче Христос каза, ако ти не се родиш от Бога, казва, никой, който не се е родил от Бога, не може да види Божието царство и не може да влезне в Божието царство. И чрез вяра в Исус Христос, който е вратата, ние влизаме в Божието царство. Чрез жената влизаш в земното царство, но чрез Христос влизаш в небесното царство. Затова Той е толкова необходим, както казва, съм пътят. Или аз съм вратата, по която вие можете да минете и можете да влезете. Аз знам, че може да има много въпроси във вас и ние можем да обсъждаме тези въпроси и да се молим по тези въпроси. Но ви моля просто от името на Бога да приемете с вяра Исус Христос, който ви предлага, това е голяма милост, Той ви предлага вечен живот. И е платил цената за този вечен живот. Той е платил със собствения си живот за вашия живот. Със собствената си кръв за вашата кръв.